Преди къпа да започна, искам да отворя малко кейчета. Ще отворя 3 кея. 15 000. Easy money. $5000 джакпот. Easy money. И последния кей. Easy нищо. Да, хора. Аз съм DapperBG. Днес сме в мафията и както видяхме преди малко началото на клипа отворих кейове. И ще направя едно ревю. Нека преминем към ларповете. Да ви забравя да кажа, че сервера вече има и хардкор, факшън и скоро ще има мини игри. Слезнете напред към Survival World. И отидете към Survival World. Това е мой тим. Само да кажем. И ето го портала, който ви извежда към Survival World. Добре. Тук има някакви. Да го вземем. И като цяло, нека преминем към ларповете. Първият ларп е нов с 1. Сега ще ви демонстрирам. И то не спря да ми праща покана. Нека да му пратим дел да ви покажа арените. Ето го първият ни тим. Нека да видим дали ще приеме. Или да пратим. Все едно да ви го покажа. Дуел. Добре, хора, ще се върна когато почнем. Да, хора, ето, в битка сме. И тук що почнахме. Нека да отидем. Дариян. Добре, добре. Чакаме го. Нека да потнем фаерката, докато той се нагласи. И нека тръгваме. После свърх перлите. Една обикновена арена. Да.
това кефенахме. Само два кея. Тук има още метод. Насъджи хозони. Може ли малко? Добре, хора, ще се върнем, когато той ги ме. И така, хора, хозони хак ще ни дава малко кетчета. Ухо. Насъджи хозони хак. Имаш. Нека да проверя колко стана клипа. Добре, той ми даде 2 стака мафия кил, бе. Това е много. Добре, хора. Ще правим клипа, докато намерим нещо. Добре, хора, нека да се тестваме за PvP-то. С това няма да стане нищо, но... А как не ми взима никакъв демидж? Вентислав. Дали ще го треп. И как намаля. Вау. Добре. Нека. Ще дойдем пак като стане нещо. И хора, нека да отворим малко крейтове. Ще отворим още 2 и ще спирам епизода. Джакпот 50 000. Опа, написах го грешно. Както и да е. Това мафия PvP. Върти последен и спирам. След този. И последен кей, хора. Китблокс. И дето, хора. Аз бях Дапър БГ. Надявам се клипът ви харесал и чао!